Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в днешният епизод на Among Us. Както сте видяли, предоставям ви един доста по-дълъг епизод, така че да има какво да гледате. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сите всеки ден. Също така, утре ще бъда наживо в стрим канала, така че подгответе се за едно готино стримче, в което ще играем с вас. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Така, какво ще бъдем сега? Ама разбира се! Аз съм невероятен, нямам никакви специални умения. И направо си тръгвам от тук, надявам се никой да не ме проследи, защото директно съм мъртъв. Както имат кил в самото начало, направо ще ми отрежат главата. Така, беше доста рисковано действие от моя страна, директно да тръгна надолу, но ето, веднага emergency. Не, моля се, познаваш монстра, посмей да... Много сте глупови, ако наистина за това го викате. Монстра е пълен олигофрен, монстра няма да го направи. Аз абсолютно винаги фейквам, аз винаги си поглеждам дали го има и винаги отивам да го направя, ако го няма. За да видя дали някой се вържи. Ангеле, Васе, вие поне знаете колко е неадекватен монстър. Да, бас, няма да гласувам. Поне им резнаха кил кулдауна. Ако до третата игра не е умрял, значи е Shadow. Shadow Fox. Така. Ще се запътя към лявата част, защото там имам адски много таскове. Те всички хукнаха надясно. Така. Монстъра и Фокса казват, че ще вървят. Ох. Помислих си, че това е отвън. Упси. Сега поне съм близо, поне до тока, ако случайно спре. Давай, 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 пълни, пълни. Тук ще имам сега да свалям информация, предполагам. На най-гадното място, точно до вента. Защо на мен тук ми се пада? Така, свалихме. Здравей, Сашко. Не ме убивай. Три таска около комуникации. Имаме жички да свържем. Я да погледнем какво се случва на камери. Сиф! Фокса! Кой? Къде е? Видях на камери едно сиво краченце да си тръгва от там. Сиво. По-тъмно сиво. Не, не вярвам да е Фокс. Чакай, ей, ей, през цялото време бях с монстъра. И даже имаше и хора около нас. Къде е трупа? Да, буквално Торун сме най-чистото нещо. Къде е трупа? Сейлф репорт, айде сиво. Така, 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 така. Мистър сиво краче, а? Къде е трупа? Искам да си кажете къде сте и ще ви кажа къде е трупа. Аз, Готю и Харта сме в спейсмент. Аз кой? Съм да чуя къде е трупа. Готю и Харта сме в спейсмент. Излизате от спейсмент. Ти, Готю... Така. Аз съм Менко. Е, вътре в спейсмент. Значи Менко, Харта и Готю клиър. Добре. Адро, къде си? Communications. И верата е клиър. Верата беше в лабораторията. Чак, добре, чакай, чакай. Аз и верата си къде си? Към спейсмент. Добре, благодете, за да разбера информация, бе хора. Да говори, не така, аз репортнах, аз искам, защото видях и на камери. Верата къде е? Лаборатория. Добре, не Майк, не къде е? Тъкмо се разминаха на секюритите. Сме се разминал на секюрити. Да бе, ти от секюритите слезна надолу. Тялото е точно над бойлер и видях сив крак да си тръгва от там. Къде е Адро и Московка? Ще погледна нещо надолу и си видял краката. Чакай, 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 чакай. Къде е Адро и къде е Москов? Communications. Добре, Адро е Communications, къде е Москов? Админ. Окей. Админ тогава... А, на админ гледал ли си? Москов правеше weapons, отиди към админа, аз тегли го в weapons, стрелях и се качи в communication да си там в тетаска отгоре. Майк къде е? Аз съм на security, казах го. Аз видях трупа, видях сив крак да си тръгва от него. Пак ви казвам, видях сив крак. Освен да, да се доближава до трупа сив крак, примерно твоя. Да. Брат, тръгна си от трупа. Не, в смисъл... Абе, няма как да не го е видял, точно там минаваше. Аз скипвах. Менчето Готю и Харта са заедно в спесимен, така ли? Да.
Окей, значи Вената и Ангел също бяха горе в дясна лаборатория, значи ги изключваме за кил. Аз съм с монстъра през цялото време. Той сигурно не е. Това означава, че единствените възможни са Муцков, Атро, Майки във сетно. Фокс! Аз репортвам тебе, хича ме интересува. Съсваме Шадо. Аз съм с Задро. Съсваме Муцков да съсваме. Аз съм с Задро. Съснате. И стоя с монстъра през цялото. Абе всички сме съснати, разбрахме. Абсолютно ни ще разбраха цялите. Аз съм, гледайте си работата. Тия номера. Някой е шейпшифтнал. Сашко, ако не ме пазиш, докато си дух, не знам какво ще ти се случи. Ще дойда до Търново. И... Така. Ще стане лошо за теб. Пази ме. Репортнахте. Ух. Ако не е било шейпшифте Фокса на 100%, затова ще седя далеч от него. Или Дахарт. Ама не, той беше гол. Той беше гол, нямаше дрехи. Същност! На кой тялото му е чисто голо? Спряха тока. И това трябва да го огледам. А го направих, ама тук имам два таска, бе. What? Какво става? И готио не е. А този пич като че ли нямаше вежди? Той се беше трансформирал на мен! Същност! О, монстра и Фокса. Така. Да, точно си го като мен беше. Къде е? Чакайте, знаете ли какво осъзнах току-що? Пича, който е убил преди, е шейпшифтнал като мен, защото сега осъзнах, че буквално е същото си го като мен. Добре, значи имам важен въпрос, Вена. Ще гесна преди ти да ми кажеш къде е. Значи, трупа е някъде до Вент, нали? Бих предположил, че е в долната лява част на картата. Не. Долната лава част на картата не е. С Майк и Готю. Да, аз понеже видях нещо подозрително. Добре, Вена, къде е? Къде е трупа? И близко до Вентлия. Аз видях, че влязохте вие отясно от електрикъл, нали така? Да. Някой друг да е влизал там с вас. А, значи бяхме аз, монстъра, Фокса, Ядро. Ангеле. Се ти не дойде ли отдолу? Да. Я ми кажи патинга ти, бе. Не, аз дойдох с монстъра и Фокса от сторич. Аз имам важен въпрос за Ангел. Чакай. Не. Ангеле, а то беше ли в... чакай да ти кажем, сторич, като ти беше вътре. Сторич, так, тък му влезна. Аз излязох, той влезна. Mm-hmm. Той влезна да види дали има нещо, аз излезах. Васко не е бил в сторич рума, това ви го гарантирам. А, Фокса може да потвърди, what the fuck? Та влиза. А, ние заедно влязохме. Ако сега влиза, окей. Не, пич, не влиза сега. Ние влезнахме ти пред него съм. Не, аз ви засекох. Да, точно преди да ви засекъв вас, Адро влезна в сторич. Добре, окей. Вена, къде е тялото? Няма да кажа. Тунела от секюрите надолу към бойлер рума. Кой се качи на там мамка, не знам. Някой дойде от там. Добре, Ангеле, ти на тялото къде? Да, Готи, чакай малко. Готи, къде отида, бе? Не съм сигурен кой дойде от там. Аз влезах от тебе, където е бойлер рума, усипах листата и след това отидах горе на това дете, пълни малката кислородова бутилка, даже още съм там, не ми го учете май на 99%. Адро, значи аз видях Адро да тръгва от сторич рум към електрикъл. Обаче... Докато беше спрям тока. Докато беше спрян тока, някой мина през нея. Ами, не отидох да се напълня левия реактор и после дойдох към електрикъл. И оправих монстъра си. Какъв реактор си пълни? Чакай малко. Васе? Да. Ти не беше ли сме готива в Комс? Да, бях. Що? И после къде отиде? После отидох с Фокса и монстъра. Защото на Комс ми показва, че имам два таска, но ми дава само един. Нещо ми е бъгнало, не знам. Друга трябва да го изчакаш, не, друга. Да, трябва. и моят такъв. Само да кажа, преди да свърши времето, е, че в тъмното, след като аз ходих да правя там буклуци и такова, в тъмното видях Майк, който мина през мен, смисъл така през мен, така че го видях, въпреки че беше угасено, защото беше люла. А Майк, ти къде си?
Така че Майк, аз смятам, че Майк може, може да би е дошъл отгоре от security надолу. Дали таскът ми е готов тук? Я да видим. Please wait. Направих ли го? Фу, става бе! Още трябва да чакам, не знам. Пълна простотия. Забравял съм го този таск. Айде, някъде е станало кил сигурно. Така. Адро, не, аз от тебе си тръгвам. Адро и Майк! Далеч от мен. Скоф. Здравей. Страх ме да отидем към дясната част. Не си мютът, Майко. Дали това е готово най-после? А, има плод тука. Супер! Ще ме убият и няма да ме намерят. Хайде де. А, готово е. Вената? Отиваше към мари. Чакай. Може ли да кажете къде е тялото и ще ви кажа аз какво знам по последна информация? Значи, okay. Вижте сега. Тялото е в камери. Познах ли? Да, той Венци беше там. Да, той беше там. Ангеле, ти къдеше камери? Чакай, това направи. Само ще ви обясня, че аз като влезнах в секюрити, вътре имаше човек половина. Е, иначе не си го видял ли? Не, видях Майк, гласувам направо за него. Майк ли? Какво? Какво? Чакай! Аз съм лаборатория в мата. Лаборатория не след. Майк е с кой в лаборатория? Значи, веднага ви казвам, Адро един импостър. Защо да е Адро един импостър? Ви казвам ти. И Москов и Адро са двамата импостъри. Е, защо? Гаранция, аз си казвам, че си ти примерно и... Е, кажи го само, че за мене са казали трима човека, че не съм аз. Мога да потвърдя, че Майк последно го видях на лаборатория. Да бе, аз съм си в лаборатория, смисъл. Добре, ма чакай само да кажа, аз видях труп и видях Майк, не също гувам, не съм... Ангел къде е? Ангел къде е? Казвайте къде сте. Ангел е на офис. Добре, Адро, ти къде си? В лаборатория, но има 4 таска там. Да, значи Майк и Адро са там. Потвърждавам. А Москов къде е? Москов тук ще влезе при нас. Да. Но може да е вентнал. А къде беше преди това? Аз минах при секюрити, видях, че Венци е там и се върнах на... А къде е трупа? На секюрити ли е трупа? Да, на камерите, но беше там. Ние сме... Ама, чакай. Ти влезе през вратата, не от това. Не, аз отгоре дойдох. От където беше Венци, буквално. Хората, които ви... през Венци. Хората, които видях в лаборатория, са Адро и Васето. Това за тях мога да потвърда, другите... Фокса не съм го виждал този род. Не знам. Аз съм с монстър целия. Той ще му още е жив, значи те двамата са им по-стър. Те са с монстър от началото на играта. 100%. Някой имаше ли някой в сторич? Аз го съм за Адро. Бих за Адро. А не в сторич, в О2. Добре. Мобилното за мене, бе, какво става? Да, мобилното е, мобилното е. Искам тук много залепен за мен, чули? Няма да ме избира. Не знам дали не направихме грешка. Може да е и харта, обаче. Не бе, я се разкари от мен. Така, здравей Готио, здравей Фокс. Ангеле, здравей ти. Поне им рестнахме кил кулдауна. О, не. Ти се разкари от мене. Моля ти се, помощ. Не, Сашко, пази ме. Защо искаш да ходиш с мен? Няма спокойствие в този живот. Къде е това? Ето го. Така, спряха тока. Ей, сега си бра лайката. Тук имам жици да направя.
видях Котио, сега мен ще ме заколят. Тук има вент. Та! Здравей, Готио. Стой до мен. Стой, че те губя. А, Далакил, Москов и Майк са убийците. Опитах се да Далакил над мене и монстър, аз спамих репорта през цялото време и не се опитах да оправя електрикъл. Да Далакил на мене? Ко? 100% един е Москов. А, Майк може да е отборник. Не съм аз, бе, ко? Аз го правих буквално правих електрикъл. Казвам, че това според мен беше опит за Далакил. Един е Москов според мен, а другия би трябва да е Майк, ако беше опит за Далакил. Е, толкова беше Далакил. Нали воднахме, нали добре, ама не сме сигурни. Ако е Майк, това означава, че Адро е бил другия импостър. Затова е сейф опцията да кикнем теб. Така че, затова... Ама, кой кипваме сега? Васе, ти като в лаборатория, аз по-рано видях човек, който е с твоето тяло в електрикъл. Не съм влизал в електрикъл, а сега влизам. Не знам. Пак казвам, няма смисъл. Единствените четири единствените три възможности сме аз, Москов и Майк. Аз и монстър се клирахме цялата игра и буквално бяхме дупе и гащи. И ти сега го закола? Да, точно. Натиснал си грешния бутон, май. И даже с монстъра се тествахме на Медбей. Как се... Оу, в леглото? Да. На скана, буквално. Айде, махайте го Москов. Ако сме нацелили, Адро и Москов е... Оу, двама за мен. Е, пак не можа да го пусна на време. Добре. На мене ми остава последен таск. Харте лас мен сега. Така. И сега тук ми слага ножа и направо откачам. Опа. 1, 2, 3, 4. Ще те отрепам! Защо? Пате, не мога да си довърши човек таска! Потвърждавам, наистина правеше таск. Не стига, че го усрах, па и го рестартира. Потвърждавам, не убих Фокса. Опа, чай, аз не говоря. Вотвам Майк. Както казах, според мен е Далакил. Абе, Фокс, ти добре ли си, бе? Абе, брат, 6 човека сме! Чакай малко, замисли се в началото нещо. Да, всъщност, това бутваме! Замисли се в началото нещо. Майк каза, че е видял Васето, Васето каза, че не го е виждал изобщо. А, също Адро клираше Майк, което означава, че ако не е направил Москов кила, това означава, че може би са Адро и Майк. Да се гърми! Абе... Арабин! Смърт! Аз към след това убиваме Шадо. Знаеш какво? Ще се радвам да ме убият, човек. Ей, Москов, как не направихме дабл килл? Айде, казвам ви! Ама ви, чакай се, ви да бяхте направили дабл килл, аз му бях сложила Гардиан и Джон на Фокса ти и Джон. Искам да вентвам. Закона ми, ако ми да как е червено. Вентвам, добре. Значи не съм импостър, но мога да вентвам. Гледайте ги, какви са тролове. Така... Това автоматично значи, че трябва да се пазя адски много. И отидох на най-тъпото място веднага. Е, дори не мога да бе лекарства. Кой хора случва? Това е трудова злополука, сигурен. Брат! Трудова злополука. При лаборатория дори не го видях точно къде е, просто ми излезе репорт бутона. Трудова злополука. Ами буквално излизаш от лаборатория, тръгваш към... Добре. Да, вие сте 20 човека там, иди разгадай кой е. Да. Да. Аз гарантирам, че... Аз затова не тръгнах нататък. Аз гарантирам, че не е вената, защото беше до мене през цялото време. Аз гарантирам, че не е монстра. Аз мисля, че не е и ангел, защото беше до мене. Фокс, кой ключ имаше? Вената може да е монстър, обаче не го е убил той. Сигурен съм. Е, ти кой беше? Ангеле, ти къде си? Лаборатория е той. Чайте да видим, защото не помня. Да, лаборатория си. Така, къде е кило, защото аз съм на антената на това. Под реактора. Ти къде си? Защо не говориш? Венци, ти къде си?
Венци вече казаха, че е клир. А, окей. Аз съм на weapons. Ти на weapons? Защо си на weapons? Защото така не може ли да съм на weapons, what do you mean? Кога стигна weapons? Добре, значи аз съм на жицата по трактора. То не е жица, той е лабиринта по трактора. Десния. Къде има реактори, бе? Какво? А, оф, да, чай, те не са надписани. Всеки път бъгвам. Ох, токът е още спрян. Мен не ме интересува, затова... ще си свърша тези тук неща, които имам да правя. И... искам да изненадам някой импостър. Да седя във вента и да видя как го убивам. Да. Нека видим. Чупим това. Сега вентвам и разглеждам. Скоро трябва да изляза. Готю ще ме види. Добре, излизам от тук. А, имаше някой до Готю обаче. Дали няма да го утрепят? Надявам се не. Е готово. На камери все още се гледа. Кой седи на камери? Я да видим. Венци, здравей, Сладур. О! Holy shit, това е дабл кил! Един до друг са! Къде? А, Венци? Да. А, чакай, Ангеле, ти кога си на Vitals? Не, чакайте! Аз имам идея кой може да е единя. Така, значи момента в който се пусна реактор и там където е дабл кила, излезе Готю. Лабораторията вдясно, да. Аз тръгнах наляво към реактора. Аз бягах от монстъра Фокс. Готю, ти откъде дойде? Аз буквално излезнах от самото начало в офиса, там вдясно се сканирах картата. Оправих едни кабели, качих се в лабораторията и там изпълнявах таскове. Да, пуснаха реактора, аз излезнах, деактивирах го и се върнах обратно и сега съм точно там до това дето. Кой подеше с Готика? Тук що излагаха! Тук що Готика излага. Не е вярно, в момента Готика е в лаборатория. В момента, преди реактора Готио къде беше? Пак на лаборатория. Лъжа! Монстре, ти къде беше? Как ще е долу на лъжа, бе? Абе, човек, Васко има шейпшип. Васко има шейпшип. Добре, тогава монстра къде беше? Бях в това, където Ангел казва, как се казваше. Лаборатория? Компютър, че тук е лежа живите. И видях, че са мъртви, да. Трябва да ги търсим, отидах в лаборатория. И това е лъжа! Готю! Не лъжа, аз бях от монстра. Беше с мене, бе. Значи видях монстра и Готю... Аз пред мен, аз останах на компютър, той свърчава. Добре, слушай, Готю и монстъра излязоха от над бойлер рума и точно там има дабл кил. Аз ги видях. Аз съм бил в тази част на мапа. Васко, монстъра е в офиса с мен, аз бях от него, той гледаше Vitals. Добре, няма как да има, няма как! Добре, Готю и монстъра не са дошли от лявата част, така ли? Не. Е, добре, то няма два шейпшифтера, брат! Аз да не съм малумен! Васе, няма време да дойда до там. Пате, казвам ти, Готика и монстъра дойдоха от бойлер рума малко. Слушай, Вас, аз какво ти разправям? Ама кой? Добре, няма как! Човека ма видяха в лаборатория. Пате, няма как, разбираш ли, няма как! Няколко човека ма видяха в лаборатория и сега особено в края, точно там където... Ама не! Значи, момента в който се включи реактора, вие идвахте от бойлер рума! Ти, монстъра, не съм сляп! Брат, не съм сляп! Добре, аз цъкнах десния реактор до лабораторията. Ама преди това, бе, Кобеле, преди това! Аз гласувам за Готика един, па не знам. Ама не е тебе, Васе, бе! Кой бе, шейпшифтър е? Аз гласувам. Не може и двамата да са шейпшифтър и двамата ги видях оттам! Аз не съм бил пак!
Пате! Тока наистина излезе от Vitals. Добре, ще бягам от тях. Просто ще бягам от тях. Те сега ще ме отрепят. Аз да се поправим. Знаех си, че това Венче ми помогне. Но не ми вярват. Така. Добре. Аз съм сам срещу всички. И сега. Тук ще трябва да пълня туби. Пак ще ветна на някъде. Адро, мют. Добре, да видим. Не виждам никой, той тоя вент е малко скапан. Някой идва насам. Някой идва насам, аз се махам. Тръгвам си. На много гадни места ми останаха таскове, обаче. What the fuck? Възле, къде си в момента? Знай, на... И аз го видях, и аз го видях. Аз съм пред офиса. Къде? Пред офиса има камери! Който гледа на камери на офиса съм? Кича ме интересува. Така, кажа, че това не е басето, това е някой шейпшифтъл. Е, не. Не знам. Така ли стана? Никаква информация, човек. Чай, сега има пак ли е дабл кил? Бате, вие... Васето куцна някой, но буквално преди това видях Васето как се разхожда и не беше пред бойлер рума. Така, това, което казва той... Васил, къде е в момента? Аз съм на офиса. Има камери. Хич не ме интересува. Така че аз пак ви казвам, видях монстъра и готил преди до дабл кила, човек. Освен ако някой друг не е минал до такова. Абе, Васи, не е готил, бе. В монстъра беше в офиса и аз бягах от него. Между а после като си бягал? Не съм сигурен, но мисля, че Готио беше долу в бойлер рума и стоеше. Да, и... Готио го видях току-що на и бойлер рума. И пред него супер смело и след това Алекс тък му отиде и ги хвана как уш Васето го клъцва. Аз съм в бойлера и видях Алекс как го репортва отгоре. Аз монстъра киквам. Аз вената бъл. На другия мич. Защо Шадова? И току-що ме тикнаха, нали? Благодаря! Кляп! Просто нямам думи. Милите ми съотборници ме изгониха. Да умрете всички до един. Добре, аз мога ли да питам защо като казах, че видях Готио и монстъра да си тръгват от дабл кила? Никой не предприе нито едно действие. В смисъл, малуми ли сте? Аз можех да вентвам и ги видях как си тръгват от дабл кила и никой не ми повярва, брат. Това, че беше шейпшифтал е съвсем друго нещо. Така, аз и Венци. Тежко. Така. Най-после. Сега. Кой да клъцнем първо? Ела, Венци. Къде отиде Венци, бе, брат? О, не. Изгубих го. Той е на камери. Така. Пълним си тубичката с вода тук. Няма ли някой да дойде с ладур? Да го изпапкам. Здравейте. Приятели, монстъра и Фокса пак се е такова. Алекс, да, нямаш ли мето на електрика ли умрял? Да, така е клиър, тотално. Така, секунда. Майк Енгел, къде съм? Васе? Да. Къде си в момента? Тък му влизам в електрика, ама... Не виждам нищо, брат. Добре, преди... Аз... Десетина секунди, къде си бил? Аз, монстъра, Фокса и още някой... Той остана на 02. Не знам обаче кой беше. Да, аз съм на 02 в момента. Аз съм сложен някой в Някой бил ли с Васето преди
Аз в момента съм с васето, но къде е кила? Видях две васета. А, къде, къде? Чай, той беше... Той беше на камери. Какво? Чай, на лаборатория. Васето е клир, значи. Това е си. Чакай. Какво на лаборатория? Значи аз бяхме аз, Алекс, Москов. И аз бях на лаборатория и в момента съм. Точно така. Скипвам бързо камери, просто видях едно до друго, се едно, в смисъл, нали, там пред бойлера и това на лаборатория, видях две васета. Еба, шадо. Стигаме, защо мене всеки път, бе? Брат, и миналия път искаха да мера ту път. Само да ви кажа нещо, Алекс, имаш ли медвескин? А, не, обаче видях твоя. Е, как го видях? Еми, човек, той седи на едно място и се... А той готов? И се заминава буквално там по средата. Някак си... Неестествено беше. Потвърждавам, така работи. Да, аз влезах да изплаша готи, че съм аз килър, ама не съм, аз изтръгнах. Да го изплашиш! Ти си го плашил до смърт! Значи, видял си Васето в плера и другото, къде си го видял? В лабораторията, е ли? На камерата. Да, някъде там минаваш покрай лаборатория, дето е камерата. А кила на гото е в самите светлини, така ли? А, да. Ами не знам, аз съм много тежко слухвам. Много тежко се схвам Ангел и Майк, за мен Васето е клир до края на играта. Васе, аз ще седа с тебе да знаеш. Аз съм сигурна, че един от двете Васета е импостър. Аз следваш път. Не стой с мене, бе, не стой с мене, бе. Някой има беске, надой сме на бързо бързо. Остана тука, бе, брат. Тука трябва да седя... Ще поседя малко повече. Не бързам за никъде. Ако успея да убия някой точно до офиса отдолу, ще си седи доста време тоя кил. Мога да саботажна. Добре, имам кил. Което значи, че може би ще изляза. Здрасти, Майк. Така. Се гледа на камери. Изхвърлям това. Нека пуснем реактор. Аре, бе, Майк! Той трябва да ме клирне. Готови са. Няма да правим дабл кил тук, че е много рисковано. Ай, сега ще стакна тримата с мен. Пате! Венци убие някой. Алекс и монстъра. Харт е долу. Мале, как са се лепнали тежко. Добре. Те са няма да ми остават възможност да убия никой. Мале! Гледайте ги, бе! Добре, как да стане? Кажете ми как да стане. Спираме тока. Все още е спрян тока. Тука стана някаква пълна лудница. Не, тая игра няма да я спечелим. Много ще бъде трудно. Този е такава лепка! Той па и Майк се лепна за мен.
Как ме виждаш, бе, брат? Как ме виждаш? Още един майк. Къде? Преди да кажете каквото да било, майк е на 1600% крилма и сканираше се. Добре, okay, аз добра. Съм сканирал съм също там. Васето е клир, само искам да кажа, от началото сме с Васето, Васето ми можеше да ми убие 1000 пъти, не е Васето. Не е Менко, е за този кил, не е Менко и не е карта. Демек, без Васето, без Менко и карта. Ема какво за този кил, аз се сканирах, бе, брат. И монстър, и Алешто. Ето, че е като цяло съм. Всички клир, няма го. Ако Сашкото и Москов тролят за това, че са се сканирали. Продължавам да се възвасето. Така... Давай към Specimen Room-а. Тук дали не трябва да направим дабл кил сега? Не знам, не знам. Убий майк, моля ти се. Венци, убий майк. Фокса, не искам да го разкарвам, защото знам, че може да ми спечели играта заради това, че ме клирва. Това би свършило доста добра работа. Аре бе, Фокс. Какво направи е пич? Венци, се надявам, де убил. Нека затворим офиса. И ще ни трябва пак електрикъл. Така, спираме тока. Аре де! Фокс! Какво правиш? Ще гледа Vital сигурно. Не знам. Гледа ли Vitals? Никой не е умрял. Кажи честно. Добре. Ела тук. Аре, умри. Айде, умри. Така. Кой гледа камери? Въй... Те всички хора седят на камери, бе, брат. Това са не мога да го затворя. Та ситуация не ми харесва. Добре, защо го такова? Трябваше да го намерим. Точно това ще да кажа. Може би тронах тук, що обаче сега ще кажа, за да ще се обоснува защо го направих. През цялото време гледах на админа. На Vitals. Аз ги имам в и тук му го видях. Да, колко е пресен ги го видя ли? Ми не е пресен. Търсих го и затова дойдох към той и мислих, че ще ходим към Spaceman. Поне той беше, значи бяхме... Значи имаше 5 човека в Electrical и Security, 2 в лаборатория и 2 в офиса. И аз бях в админа. Василе, Фокса не те ли следваше през цялото време? Да, между... Разделихме се на лаборатория. Той като тръгне да седи някой, не се откъсва от него. Къде се... Той къде отиде? Къде... Ти къде отиде? Значи патинга на мен е целия ми е. Аз не, интересувам от лабораторията къде си отишъл. Ако? От лаборатория в момента съм пред Electrical. Не трябваше да такова, щък му отивах към лаборатория между другото. Ама аз в момента съм точно където, ако си отвориш мапа, пише Ела. Може би тронах малко, ама... Малко, да. Защото не беше пресен кило. Шабло дойде от това, отдолу от Boiler Room-а нагоре към Security, заедно с Венът. Аз би казвах, че имаше 5 човека в Electrical и Security. Ама ние дойдохме отгоре. Ние дойдохме отгоре, слязохме надолу и пак се върнахме. Аз видях, че сте 5... Видях, че сте... С Венци. Видях, че... През цялото време ги гледах на камерите, Васето отиде надолу с Фокса към Spaceman Room. После Васето се появи от лаборатория и влезе в Electrical, а Вената дойде отдолу от Boiler Room-а. Да, това казвам, че... Камерите буквално
Завъртнях се. В момента има 15. Викам, има 15 човека на секюрити, затова си тръгнах от там. Да. Защото направо влизам и викам, какво става тук, брат? Гледам YouTube. Не знам, монстъра оправя електрикъл. Само това видях. Да, с 20 пъти го оправях, тук е кадах на и на секюритито там. Да, и Алекс седеше постоянно на камерите. Да, той сега леше и лаптията, Москов да, при цялото време. Майк, ти къде отиде след като те оставих звенци? Защото аз там те изгубих. Аз минах през... от Спейсмен, да. Чаках Венци да видя дали ще фейкне това. Ще фейкне таска. Обаче не го фейкне и мисля, че е клиър. Защото... Или просто много добър фейк. Между другото, колко човека имат... Чакай да се изкаче, бе. Добре, чакам. След това отивах на лаборатория. След това отивах към секюрити. Видях Монстър и Алекс бяха там. Бил в лаборатория. И аз не те видях. Не, бе, минах през лаборатория. Тръгна нагоре. Минах през лаборатория. И след това няма 10 секунди. След това аз се качих нагоре, минах през лаборатория. Къде влезе в Спейсмен? Да си направя нещо. Абе, как нямаше цял рунд, ние бяхме 4 човека. Аз гласувам за Майк. Абе, вие добре ли сте, бе? Ей! Не. Оле, бе. Йес! Бегай, довиждане. Така. Трябва да убия монстъра. Абе, тези звукови ефекти ли са добавили, бе? Да, бе, ти бъдич. Малко трол. Така, да напълня това. Нека пуснем реактора. Да го оправим. Мале, тука дойдоха 15 човека. Така. 4. И само Венци и Харта са там. Венци, съжалявам, че толкова те затруднявам, но... този си гали питона. Айде, брато. Давай. Аз ще го убия преди да натисне бутона. Така. Хвана грешният, брато! Хвана грешният. Чакайте да затворя това. Някой 100% е евентно. Аз за... Значи... Такова... Такова пистере... Такова пистере не сте видяли! Просто като го видях, бате... Мръсна газ! Аз мисля, че вената е задължителен. Имало е пак две въсета, така ли? Ама, между другото, когато видите някой друг ей, който се е шейпшифнал, следвайте го до последно, защото ще му замахне шейпшифнал, можем да разберем. Пулса ми в момента е... Такова тичане не съм правил в даскало. Секунда. Кой е бил там, където сте видели двете въсета? Аз ги видях на камери сам. Къде на да, камери? Аз видях Сашко. Сашко беше на камери. Това. Към бойлер рума. Точно. Да, на бойлер рума. Да. Те от,
от качалките с харта просто се въртяха като пумпали и изведнъж значи... живе второва се. Значи, Алекс, видяла си Васето плюс Васето. Да. Мога да потвърдя, че един е импостър. Ама! Едното Васето е импостър. Аз както еми... гледам нещата, само Венци остава. И аз така си мисля. Буквално. Значи, Москов. Не, не, Москов сега е галяла питията си постоянно. Той чакай, монстре, ти къде беше? Аз в лаборатория, но се виждах през цялото време на камерите. Да, през цялото време беше на камери, той си... А, да, да, аз видях, там Москов си галеше, да. Да, да, точно. Да. След като аз си галях, той отиде и там си такова, ще въртеш се наравно надясно на камерите. Алекс беше постоянно на камерите, двата рунда вече. А тя, Сашко, тасковете? Добре, Алекс. Кой не? Добре, кой не си направил Алекс? Тасковете да питам аз? Защото... Аз не съм готов с тасковете. Какво прави с цяла игра, брат? Ами той върви пътя мене и аз му казвам да идва с мене, ама... Значи, Алекс и монстъра, аз мога да си ги клирна за себе си. Оставят ми Shadow Event, след като има втори Shadow, значи оставят само Венци. Няма кой друг. Така, аз да попитам Алекс. Виждал ли си монстъра, ако Москов е бил при тебе? Честно казано, не. Монстъра през рунд... И как, нали беше на камери? Да, видяхте на електрикал няколко пъти, като виждаш и защ, после като спряха електрикал, пак защо? Да видяхте. А лабораторията не ме ли видях? Спях на камерата специално там. Аз дойдох от лаборатория, Москов казва, че е виждал монстъра на лаборатория. Мен как не ме е виждал там? Ими не знам, а наистина на камери най-малко съм виждала Венци. Как? На камери най-малко. То, по принцип, да, кажа, че аз видях само монстъра и Москов, защото просто скипвам възможно най-бързо. А не знам какво правим. Трябва да кипваме задължително. Аз ви казах моите, смисъл монстъра, Алекс е ми чисти. Втори Shadow. Това е за мен, смисъл. Или са Венци и монстъра, ама съм по-скорен първо за Венци, после за монстъра. Венци е най-със от всички. Аз имам подозрение още за Алекс. Мисля, че само един импостър играе, тя може да играе невинно. Добре. Саш се стакнат и аз няма какво да направя. Да, малко съм GG аз. Те са ще викнат мид. А, как го натисна докато тока? Монстра го оправи току-що, не видя ли? Да. Точно го оправихме трябва. И как разбра, че съм аз? Защото Москов и Алекс бяхме там тримата, само ти тръгна. Е, къде да знам, аз съм на тъмно, не виждам. Значи тримата сме били на бутона, така. Чакай. Да, да, но имам предвид, че тримата седяхме на бутона в началото. Да, бе, да, въпай. Еми, дай, тока спря и тръгнахме. Няма кой да го е оправил друг, освен ако някой не се е съживил. Защо го викнахте това бутона? Аз си нямам представа, кое. Москов го викна, не знам. Еми, със сигурност Васето е клиар, защото... Аз се заколебавам между Алекс и монстър. Е, това е най-лошото. Не знам. Буквално не знам. Давай, 9. Така, добре, убивам я. Давай на секюрити, Сашко. Давай на секюрити, бързо. Oh. 20 секунди ми трябват.
20 секунди ми трябват. А, има саботаж. Добре, GG. Спечелихме. Не мога да повярвам. Фокста пак. Добре, това... Селф-репорт. Да, селф-репорт 100%. Ти отиде с Алекс към електрикъл. Аз съм... Аз отидох да видя дали монстъра случайно не е убит на реактора. Оттам минах през Vitals, видях, че Алекс е мъртва. Просто ви двамата тръгнахте към електрикъл. Аз я оставих натам, не съм таковал. Тя си се лепна пак на камери. И аз си тръгнах. Няма да седя и да кемпя, брат. Ако ме убие, тя... Не. Монстър е... Ти решаваш. Аз ти казвам какво видях. Да, и аз го убих. Тя извиняй, Алеч. Ами... На кой не искам да стане клипа? На Васил. Да ти падне блока, да ти падне шибаняк! Искам... Ако бях останал до трупа и буквално знаех, че ще ми заради точно тогава кила и той ще дойде, щях да спечеля. Но уви, не се получиха нещата. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още на Among Us, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!